Естествено, посрещаме с аплодисменти не само участниците от втора възрастова група, но и членовете на нашото жури. Започваме с специалните награди. Награда на Детско естрадно студио Румина получава Ана Василева от Лом, връчва Даниела Валева, председател на детското жури. Награда на Сдружение Сребърна Янтра получава Амелия Журка от Румъния. Наградата ще бъде връчена от госпожа Румяна Начева, председател на управителния съвет на Сдружението. Награда на Сдружение Теодоси Търновски и Велико Търново се присъжда на Симона Иванова от Свищов. Наградата ще връчи госпожа Дешка Радчевец, председател на Сдружението. Наградата е учредена тази година и е за съхраняване и разпространение на културните ценности и създаване на нови културни продукти. Желаем на Симона здраве, вдъхновение, дързост и да бъде горда, както сме горди с нашите български царе. Наградата представлява реплика на златния печат на Иван Асен II. Силни аплодисменти за Симона Иванова. Чакайте да си дигна микрофона, че така няма да мога да говоря. Сега е минутката на директорите, които ще поканят някои от участниците да посетят и техните конкурси и фестивали. Аплодисменти за господин Санди Вовко от Словения. Той ще покани няколко човека за конкурса му Златен микрофон в град Блед. First invitation goes to Gabriela Yordanova, Bulgaria. The next one goes to Amelia Nicoleta Jurca, Romania. Next one to Gergana Todorova, Bulgaria. And the last invitation goes to Sofia De Rosa, Italy. А сега и Мартин Де Габриеле ще връчи своите покани за Евростарс в Малта. The first invitation goes to Toni Шумарова. The next one goes to Simona Ivanova. The next invitation goes to Eleonora Ivanova. Тя идва, аплодисменти за нея. Тя не е тук, така че ще бъде прията наградата от друг. Аплодисменти.
The next invitation goes to Gara Boteva. The next invitation goes to Gabriela Yodanova. The next invitation goes to Stefan Badea. An invitation goes to Isabella Pamparo. And the final invitation goes to Sofia De Rosa, Italy. А сега следва и покана за фестивал в Румъния Stars of Song Festival. Господин Сержо Чико ще даде своите покани. Аплодисменти за него. Okay. I have this category for invitation. First, Martina Mikhalev from Malta. Dylan Kurmi, Malta. Simona Zaharieva, Bulgaria. Джергана Тодорова, България. For this invitation for girl and for boy, everything is free. All free. Всичко за тях ще бъде безплатно. А сега наградите на журито. Журито присъжда две поощрения. Първото е за Стефан Бадея, Румъния. А второто за Симона Захарева от Севлиево. Наградата е осигурена от фирма Обредни дейности ЕОД. Връчват Христо Паскалев Паскал и Михай Трейстарио. Наградата на детското жури за артистично присъствие се присъжда на, сега трябва да го кажа на английски, защото нашите английски гости трябва да разберат, the award for an artistic presentation from the judge's child is for Dylan Kurmi от Малта. Наградата е осигурена от фирма Обредни дейности, ЕОД, връчват Лилия и Марсел. Награда за най-добро изпълнение на българска песен се присъжда на Гергана Тодорова от Стара Загора за песента Повей ветре. Наградата е осигурена от фирма Обредни дейности ЕОД и Цветя Афродита Флора и Екстрапак. Наградата се връчва от Михай Трейстарио. The award for the best song on Bulgarian is for Гергана Тодорова от from Стара Загора. Награда за най-добро изпълнение на песен на роден език се присъжда на
Изабела Пампарал, Румъния, за нейната румънска песен. Наградата е осигурена от фирма Обредни дейности ЕОД, Екстрапак ЕОД и Цветя Афродита Флора. Връчва се от Румяна Начева, директор на конкурса. The best song of mother language is for Isabella Pamparu from Romania, for her Romanian song. Награда за най-добро изпълнение на чужда песен се присъжда на Габриела Йорданова от Русе. Наградата е осигурена от Обредни дейности ЛД, Екстрапак и Цветя Афродита Флора. Връчва се от господин Франко Яници, Италия. Award for the best presentation on foreign language song is for Габриела Йорданова from Русе. Награда за най-добро комплексно представяне във втора възрастова група се присъжда на София де Роза, Италия. Наградата е осигурена от фирма Обредни дейности, Екстрапак, Цветя Афродита Флора, връчва професор Сребра Михалева. The award for the best complex presentation is for София де Роза from Italy. Поздравления за всички наградени. Благодарим ви много, че бяхте тук с нас на сцената. Благодаря. А сега ще е време, дойде времето да чуем и лауреатите. Благодарим и на нашето прекрасно жури. Ще се видим отново след малко с вас.